Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Между другото, това май официално е едно от най-ранните видеа, които съм снимал някога. В момента е 8 сутринта. Направо ми се реве. Но каквото такова, да видим как ще бъдат реакциите толкова рано сутрин. Давайте да започваме. Hey Siri! Когато си купиш iPhone. Open Music! Open Music! Hey Siri! Аре бе! Open Music YouTube! Ама Hey Siri! О! Open TikTok! Ще го отвори ли? Ама Hey Siri! Той го тормози. PUBG! Ага. Ама Hey Siri не! Как му се кара hey даже? Hey Siri! Ей, това е. Hey Siri! Да си вземеш телефон и да го тормозиш от първия ден. Ти от какво си депресиран, не разбрах, ден, освен от това, че не ти е приятно тук. Кинти няма. И? Какво и? Кинти нямаш ли, никой не си? Митко, ти от какво си депресия? Митко е в депресия. Не! Не трябваше да имаш шушуци! Шушучето? Вижте ме какво старах! Не трябваше да имаш шушуци! Не! Не трябваше да имаш! Май са му дали малко повече захар на детето. Не знам. Той изобщо знае ли, че е в TikTok? Мали бах ти ракиде човек. И някакви ръкави са му сложили. Батка, батка. С новия партньор. Е като новата кола. Влизаш вътре, тук да бръкнеш, там да бръкнеш. Да. Ко правят малките лошчета? Шапките, багажника, нали, задната влиза от раз. Мърка като котенце. Спорта задница. Караш я постоянно, взимаш и тока. 10 години по-късно, е като семейната кола. Полеко поучукано, ма си я. Нашата си е това, бе. Взимата, да караш повече, трябва да гляш добро. Смокач няма две години. Изключане. Задната не влиза от пет. По случайно влезе при 3 дена ножи. Вига, още нещо да чупи тук. От как са возили децата в нея, няма нищо спортно. Като цяло основно стои в гаража, караш само по празниците. Все по-често чуеш, бе, дали аз през уикенда да не си взема една кола под найем? Е като новата кола. Не, това на края, не. Без такива. Майко, какво правиш, малумник? Ти какво си същество, нинджа, а ти? Ей, това е. Жената зад вулан. Да препсувам ли? Какво да правя? Майко, какво правиш? Това би било доста интересно да се сложи една така скрита камера на някоя жена, която кара. Да видим какви са и реакциите, докато кара. Кой е най-склонен да живее в мизерия? Кой е най-склонен Йоко да пуши трева? А, емо! Кой е най-склонен да има бебе? Кой е най-склонен ясно, да ясно бъде арестуван? Кой е най-склонен да има две гаджета наведнъж? Кой е най-склонен да бъде тука супермодел? Мишмаш! Кой е най-склонен да си фане шугър дади? Кой е най-склонен да прави най-злагащите неща, когато е пиян? Кой е най-склонен да си направи татус? Трябва да е му, не знам. Кой е най-склонен да стане психопат? Пак той. А, не. Кой е най-склонен да ходи в София? Жените! Опасна работа. Вчера бях на изпит по кормуване. И както виждате, не е повод за празнуване. Не беше приятно пътуване. Очевидно. Не знам дали съм скъсан, изпитващия не се нацупи. Не заради моите умения прочути, а защото заспа и не се събуди. Отначало всичко вървеше добре, нищо не може да ми се опре. Е, бутнах няколко знака и колата започна да трака, но мустака не се оплака. После минахме покрай заведение за пици и видях момиче с големи. Ясно. Гледах я като Ромео, а светофара свет на червено. Заслепен от нейния чар, желан, си продължих по пътя за мечтан. Но инструктора започва да вика и тропа и това е последното, което помня. Момиче, ако гледаш това, ти си виновна. Айде! Вчера бях на изпит по кормуване. Момичето от пиците.
Това има 25 000 споделяния, скандално. Братото е Шекспир, нали? То поезия за катастрофа. Аз мисля, че поради липсата на водороден цитрон в нашето мембране, нашето съществуване върху частици от други планети ще бъде доста трудно. Срещу... Как също звуча? Аз мисля, че... Човек е излязал от пещера на второто видео. Най-добрата имитация на Бойко Борисов. Ма, типчетата. Защо е спавета още? Защото за най-здрави. Асфалта, както виждате в България, иска го има утре голема. Благослови народа. Да сте благословени, изпивате с ним мали, везенете се по-кръзите малко и... Ти сте подисвали тия червени яйца. Аз избирам Исус. А ти? Кой избираш? Ето друга вече ме правим за въбляне. Тонички, бухтички, тозолетче, кръжчета, сувенирчета. Метички! Поддържа. Забави ги! Ей! Пука! Да. Айде ма, давай си лекарство, че тая шарка му умри, целия съм пъпчасал. Ооо, чакай сега, ще ти дам лекарство. Дай. Как си знаех? Чега, сега, има си мярка. Чакай, още. Пиричка с такова биберонка. Айде, okay. Мезенце малко. Ой, пъпче. Дай от лекарството. Чакай. Дай суровче. Ето. Цокай. Ще мине. Миличкият той. Айде, много му е лошо. Пак ще дойда после. Пранкинг myself. Оле, този ли бе? Как ще се пранкне този път? For more exciting videos, please subscribe. Пранкинг myself. Два пъти се пранкна. Втория път без да иска. Пича стана популярен с това. Ще го дариш и за 20 трилиона. Решава този, който има пари, но без пари. Оле, пича на Дубай. Това не знам къде е. Ама, май не само го е ударил, а го е смачкал направо. Мани. Алей. Е. Спукахме гумите, батко. Дядото е прекалил май. А, закрепи се. Оп. Така, ръката зад кръста, това е много важно. Да го държим изправен. Дали ще стигне до тях? Леле. Мани. Справи се поне във видеото. Аз до ден днес не мога да разбера защо мъжете се влюбили в мене. Заради очите. Не заради очите. Но следто ти е характерно. Имаш хубави гърди, хубави дупе. Вече не. Малка талия, пръстите си хубави. Какво искаш повече? То веднага проектираш някакви сексуални неща. Шо на мене? На мен аз, който това ми е отрязано смисъл. Аз тази програма я нямам. Разбираш ли? Това в софтуера ми не е вкарано. Щом ти успяваш по някакъв начин. Да ме накараш да мисля за те. Някога случва ли ти се да мислиш за мене, докато... Кълна се, че на другия ден, когато се целувах, ми си казах... Те се целували? Бих справил секса с Ивка. Всъщност тя ще е перфектна за една тройка с мъж. Казваш да правиш секс? До ден не ще Не, защо трябваше да го издирам това до края? Та майка, извяра му ли е. Ихи! Паче, това много бяга. Рекси! Патроня, това много бяга. Кротко, Рекси! Леко, удара! Защо са го бързали, миричкото зайчеца? Тъпи момента да ви кажа, че със съжаление много от вас, както и аз, сме живели в огромна заблуда относно тези порички. Защо? Така, още от малка си ги спомням и винаги, както си ги купим от магазина, отваряме ги и си ги ядем нормално. Да, но те могат да се замразяват. Ето пише си го тук на кутията, само че няма кой да го прочете. Вярно. Вече 26 години. Но важното е, че все пак го разбрах. Стават изключително вкусни, така че си купувайте, слагайте ги в фризера и започвайте да ядете. Ох, не съм ял шоколад. Толкова време се ще ме накараш да ям шоколад ли? Не защото не обичам. Защото започна ли не спирам. Оле-ле! Пробайте го и вие!
Еми напишете в коментарите дали е вкусно. Нека те помоля да говори български език. Според мен от такова видео нямаш бенефит. Само с един клик мога да те кътна оф. Само е от тая глупост, клипа е почти готов. Само флагвам, че не си ме тагнал. Спри да се оплакваш. Overactваш. Просто днеска имам opportunity да напомня нещо на твоето community. Да говорим български език. Той е най-хубавия и си е наш. Честит празник! Това е бах ти доброто! Докажа, че всичко може да е чалга. С бинго машината ще избера нова българска песен, която ще превърна в поп-фолк. И това ще е Молец цялото време. Молец не са от най-върлите фенове на чалгата. Което най-много ме дразни на поп-фолка, самата носота на всички текстове. Да видим дали ще се изкифят на поп-фолк по техен текст. Не мога да реша дали да направя Молец кючек или Молец балада. Ще конвертирам Молец и това ще е Денис Теофиков. Общото между Молец и Денис са акустичните китари. Балада задължително. Не е достатъчно чалга. Трябват ни плъкове. Да. Изфирва ми нежно пиано, сякаш някой ни придържа кръста на ръба на Титаник. Да не забравяме и любимото на чалга виртуозите и на изкупуващите вторични суровини. Жица. Добавям и натурални, органични биобарабани. Пак не звучи много на някаква мръсна чалга, ма... Чакам дропа. Щом те прекъсна, няма да бъза. Имаме цялото време, пусни ме. Щом се откъсна, душата си търся и пак. Не знам, той пича просто. Щом те прекъсна, няма. Прави всяка песен да звучи добре. Имаме цялото време, пусни ме. Независимо от стила. Душата си търся и пак ще се върна при тебе. И ви докажа, че всичко... Много, много добро. За пореден път. How old are you? Yes. Какво yes? Питахте how old are Мечо. You? Мечо. No, no, no. How old are you? Мечо. Данчишон. Колко на ти си с английския? Мечо. Да, да, да. Братлето, добре, братаре, чао. Който е скарван в целия град. Ти шо си лафиш с тоя, бе? Шо, какъв е проблема? Не го ли знаеш какво говори за нас? Брат, просто не искаш да ни даде домашното. Ама реши да си чупиш лав с него. Ба, така е ми честно ти, да не си от опозицията, брат. Да не стане ти като тях, бе, а? Каква опозиция, бе, брат? Винаги като ме види и ме гледа лошо. Иначе до вечера към колко изкачаме? Аз на това парти няма да идвам, брат. Защото Калина ще е там. Къде бяхме детската градина, да бутна купчетата, брат. Това не е окей. Няма как да движи с такива хора. Какво безобразие? За мене, брат. Нямам никаква причина да седя на някакво парти с някакви нещастници, брат. Между другото, тая вяра ме отряза, брат. Дали бе? Верно ли? Аз пак между другото имам нейни чатове. Вече само мразиш казваш, ли, брат, и мога да ги пуснем. Абе, ти нормален ли си, бе? Ай, без това беше лафил на някакви тъпоти за мене, така че мога да и го върнем. Само казвай. Тя дойде и вика, абе, може ли да те дръпна да говориме, бате? И след това Георги идва и ми вика, брат, че не искал бата, да ми... Бата, аре, спри се, бе! Да, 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 добре. Пиче, next level. Барби левел 2590. Барбито от махалата. Не, братле. Не. Абе, намерихте ли четвърти? Бе, от час да, четвърти. Намерихме. Сега идва. Айде ми сега колко е лека дърън. Кой? Опа. Оле, ле. Здравейте. Той не мога ходи. Само ми припомните как си играеш и ви почвам. Май, да му припомним. Пика, пика, ето пика. Имал съм май 50. Не, имал съм 100, не 50. Ще ми го броите ли? Да, другия път. Ето. Не тая. Може ли да я върна? Тука не е училище. Тука е арена. Раздай по-бързо да се приключва тая мъка. Сега ще имаш 6 карти, нали? Каро. Нямаш ли да се качиш? Нямам да се кача. Нямам. Сигурен си. Нямам. Сега ще пусна девятката. Опа! Значи, това ако го направиш в съседно село, не бой, ще едеш, ами и булка ще направят. Абе, пишете играта просто да се знае. Да, намерихме. Сега идва. Отива изобщо да не ги докарвате. Слаб ми е нета. Какъв ви е плана, господине?
да гледа порно. Не, не ме разбрахте с какъв пакет разполагате. Малко много верен. Не, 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 не. Честит рожден ден, Пешо. Лаберга. Пича го застреляха с торта. What the fuck? God damn. Исках да стана като него. Но той стана като мен. Не. Свали пръст, ако тук що си излязла за болекаря и не си яла почти нищо цял ден и решаваш, ще си взема един дюлер, за да ям. И съвсем спокойно, докато вървиш към спирката ти, за да си хванеш автобуса и да се прибереш най-спокойно, си ядеш дюнера, докато изведнъж, като седиш и си ядеш дюнера и гледаш надолу, виждаш, тъй като е слънчево, сянката на един гуарус, който е над главата ти. Гледаш го и изглежда сякаш всеки момент ще ти кацне на рамото или на главата, за да ти отмъкне дюнера. И си говориш с приятеля ти през това време. И какво правиш? Най-логичното нещо. Почваш да бягаш напред, докато пищиш. Бягаш и продължаваш да му гледаш сянката, която продължава да се движи право към теб и не се отказва. В същия момент си слагаш ръката върху дюнера, за да може, ако те настигне, да не ти изяде дюнера, защото това не е първият път, който се е случило. Почваш да пищиш в центъра на Бургас, докато минават автобуси, коли, всички те гледат сякаш ненормално. Финала какъв е? Докато тичаш, пищейки напред, осъзнаваш, че гладъса няма да се откаже, той е точно зад теб. Решаваш, ами не какво да направя, обръщаш се с лице към него и започваш да си размяташ ръцете, сякаш ще можеш да го набиеш. Никога не си се била в живота ти, особено с гладъс. Гледаш го с най-страшния поглед някога, защото си мислиш, че ще ти отхвърне лицето, а не дюнера. Докато си размяташ ръцете, Гларуса осъзнава, че всъщност ти много си обичаш дюнера и решава да избяга. Е, добре. Не знам дали това е най-гордия ми или най-унизителният ми момент. Важното е, че си справила. Няма значение, важното е, че битката е спечелена и продължавам да снимам дюнера. Виж, аз мисля, че е по-гадно след заболекар, ако си вземеш дюнер и те заболи същия зъб. Случвало ми се. Не знам колко добре са го направили, ама явно не е било добре. Желязко, с какво заслужих всичко това? Кой е Желязко? Ти нормално ли? Кученцето! Защо Желязко? Вале, вале. Аз харесвам момчета, брат. Значи, значи може, може да ме оставиш. А братлен, ти имаш бал днеска, нали? Абсолютно да, брат. А така? Добре, търсиш ли момичета днеска? Не, брат. Защо? Защо търси? Аз харесвам момчета, брат. Значи, може, може да ме оставиш. Не, вече го оставиш. Яааа, по-далеч. Обясни, кое Даскало завършваш днеска? Ломоносов, братле. Той е гимназия, не е Даско. Добре. И ориентирал ли се професионално в живота? Не, братле. Пескално не знам какво ми се прави. Университет мислиш ли да записваш? Мисля, брат, но не знам. Не знам какво случва в главата ми. Какво трябва да притежава на момиче, за да ти хареса на тебе специфично? Ми не знам, братле, просто трябва да го усете отвътре. Той знае ли нещо? Няма да че не как изглежда. Това е просто. Това е така, Евала. Да ми бръкне тук, разбираш. Просто трябва да го усетиш. Да, да точно така. Добре, Евала за това. Участието и приятен ден. Аз. Какво е това? Уа! Карва жетончета. А, да, така да вървеше. What the fuck? Това не го бях чувал от дете май. Google ни създаде приложение, което да сложи край на преписването и подсказването в училище. Край и на помощта от страна на чат GPT по време на контролни и класни. Айде! Учениците изкарват 102 единици по-ниска оценка чрез нашата платформа, именно защото намаляваме преписването. Учениците не могат да излизат от теста, докато решават, за да не търсят верните отговори. Ето и предупреждението отново, че ако още един път като излезем, теста ще се предаде автоматично. Вай, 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 вай! И ако се опитам да изляза от теста, имаме съобщение, че тестът е предаден автоматично. И, ето, айде, става, двойката! Излиза бял екран, учениците не могат да снимат. Българин създаде приложение. Ето хубаво да е, ама винаги когато имаш втори телефон на разположение, работата е ясна отново. Ето, пичът забравил, че има компютри, два телефона, сплитскрин, Apple Watch. Той хубаво го е създал, ама това приложение според мен трябва да се разпространява по цялата Wi-Fi мрежа, не знам. Сега, следващата стъпка е да накара екранът да работи като от онези private протекторите, като снимаш с друг телефон, пак да не се вижда. Не знам. Е би му майката, оффроуд каруца, е това е.
Коня Вихър, след като е пинал един Red Bull. 4 по 4 тубачка тежко. Сега ще тестваме някои от най-гадните храни на света. Айде им ферментиралата акула. Ферментирала акула? Пикира. Я. Но тук бе. Пива. Става. Става. Ама ще го изплюя. Не ставам много май. Ставам. Какво е следващото? Но е... Но не ми харесва. Вкусно, но не ми харесва. Да, да. Като го сдъвчеш, от началото няма никакъв вкус. После е много натрапчен каден вкус. Тук и това нещо ще го пропуснем. So these are mealworms roasted with chili oil. They are actually gonna taste a little bit like the last crumble of chips. Айде, няма нужда. Червей! Солнецки бомбони. Така! Това е много солено. На зъбчето. Това ще го сплюя. Просто едно едеш от... Най-малко е много гадно. So this is a soda made from milk. It comes from South Korea. Млечна газирана вода. Това не е лошо. То сладичко. Да. Тези ще ги пропуснем. Мерзливо е. Абе, наситил. Става. Зелен сок. Да, зелен сок. Старите хора си го пият като вода, ама... Не, не, не. Те даже са си го кръстили. Музеят на отвратителните храни. Добър ден. Оф. КНАП се обаждаме. Ваше ден, няма такова е? Нещо, ма. Или е добър ден, или от КНАП се обаждаш. Не може и двете в едно изречение. Нали? Няма как, това не работи. Звънят ли от НАП просто... 6 гангстер си мъртишка. Какво става, бе, брат? Къде ги имаш матка? Това не го очаквах. Не ще се притесни. Врум, врум, врум. Пов, извеждаш баща си на прехвален скъп ресторант. What the fuck? Кво е това, бе? Спри. Сега доволен обаче, ли си пак с тази заведението. Супран натрупана пред тебе? Ехе. Пържени картофи. Това е супер, за разлика от там. Това да. Усилики тия теменушки. Направо ме свана панкреас. Поне доволен човека. А я ти не сможа, какво ще да ти направят? Еми, санитюра беше легло пинал. Щеш да ми го забие отзад. What the fuck? Оперира без обоек. Да, ужас, ужас. Пиян. Нека изпусна ножа без да иска, защо не искаш да те ръга. Още едно узо. А, така, ще пие, ще пие. Още едно узо. Живот заедно, на едно легло да спим, залъка да си делим и накрая седни отзад, вате. Е. Най-добрият му приятел. Хотел Терме, имаме резервации. В този хотел си правите резервация по телефона, ходите до хотела и се оказва, че нямате резервация. На живо, нека ви видят всички. Айде! Рекламация! Хотел да не го посещавате повече. Всички софиянци, обаждате се, всички софиянци. Да не го посещавате в Гранд Хотел Терме. Обаждаме се и ще ви кача и разговорите и хронологията с колкото на Гранд Хотел Терме. Хронологията. Идваме тук, биеме по 200 км път и... И накрая не носи никой никаква отговорност. Ужас, ужас. Към... Палци надолу и към мен бяха некоректни и много груби още палци надолу. При нас абсолютно същия проблем. Те пичовете си губят клиентите и така като гледам. Не само при вас. Как да си загубиш работата в 3, 2, 1... Пичът развали прикритието! Да се махаме по-добре. Пов, годината 2003-та, играеш късно вечер, утре си на училище. Holy fuck, му! Леле, тука колко съм грайндил! На същите тези зони! Вича с бъка ли играе? Кво е това? Аз не ги помня. Мисля, че е бъка. Мале. Това беше скандално. И оставях аутофарма включен докато съм надаскал, за да фармя ресове.
Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.